най-айконик движението, което е закривай. Това имаме ръце нагоре, ръце назад. 1, 2, 3 кръгчета. Отваряш. Завърташ с тази ръка отгоре. 1, 2, 3, цак, цак. Изправяш пак с другата ръка. Изправяш пак, закривай. След това имаш оп, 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 оп. Закривай, покриваш себе си. И след това имаш пляс, пляс. Точно така, виж, някак го знае. Цак, цак, долу, цак. Изпит. Я ни заставай. О, не! Кое е първото движение? Закривай! Преписвай от Криси. Закривай ръцете. Точно. Имаме... Две, цак, цак, правиле. След това какво е? Закривай. Да! Накрая какво е последното? Ами да, ето го научиха го край. Техния канал ще качиме вече изтанцувания танц. Ако направите този танц, най-харесаното видео печели 2 билета за концерта. Ами да,